Приятели, някога седели ли сте около маса, където всеки поглед, всяко ястие и всяка дума носят магия? Днес ще ви отведа на пътешествие из един от най-светлите български празници – Бъдни вечер. Какво е да усетиш топлината на огнището, аромата на тиквеник и онова вълшебно усещане, че времето е спряло? Останете с мен, защото ще разкрием тайните на този празник, не само с вкусове, но и с душа. А ако ви докосне, не забравяйте да се абонирате за канала и да споделите магията на Healthy Hive Gaming с приятели. Бъдни вечер. Това не е просто ден. Това е моментът, в който времето спира. В старите български домове, семейството се събира около огнището, за да запали бъдника. Дърво, което не просто гори, а разказва история. История за новото начало. За надеждата, която идва с първите лъчи на Рождество. В днешния забързан свят, този празник ни напомня, че най-ценните моменти са тези, които споделяме заедно. И сега, нека ви отведа до сърцето на празника – трапезата. На Бъдни вечер масата е постна, но всяко ястие носи символика – сарми сорис. Всяка е като малък подарък за щастието. Пълнени чушки, защото в живота винаги трябва да има пълнота и изобилие. Ошав, напомня ни за сладостта на простите неща. И разбира се, питката с късмети. Представете си трепета, когато разчупвате хляба, а вътре ви чака вашият личен знак за новата година. Но знаете ли какво е най-важното? На тази маса няма място за самота. Всяко ястие е като част от пъзела на семейната обич. И ако си мислите, че всичко свършва с храната, не, приятели. На Бъдни вечер традициите оживяват. Спомняте ли си орехите? Всеки орех носи послание. Здрав орех значи здрава година. А сламата под масата не е просто декор. Тя е символ на яслата, в която се е родил Исус. Тези традиции са като мост, който свързва нас с миналото ни, с семейството, с самите нас. В свят, в който всичко се движи толкова бързо, Бъдни вечер ни връща към това, което е истински важно. Това е вечерта, когато в тишината на нощта се крие най-големият подарък – обичта. Ако и вие се почувствахте част от тази магия, не забравяйте да дадете палец нагоре и да се абонирате за канала Healthy Hive Gaming. Нека заедно пазим тези традиции и създаваме нови спомени, които ще разказваме и на нашите деца. Весели празници и до нови срещи! Абонирайте се за още истории и магия.